Едно простичко сравнение, защо пелетите горят толкова по-ефективно и почти без никакъв пушек, е сравнението между това да се опитаме да запалим на свещ парче дърво, за което отнема доста време, и виждате, има значително повече пушек. И парче туалетна хартия, която пламва моментално и изгаря напълно с минимален остатък от сажди. Идеята, че пелетите са екологично гориво, за тази концепция стоят няколко основни неща. Действително, за производството на тези пелети може да се използва да се използват отпадъчни материали от горското стопанство, от селското стопанство. Както може да се използват дървесни частици, така може да се използва тръстика, слама или други такива материали, които остават от производството на храна или от експлоатацията на зони с богато биоразнообразие, като да кажем влажни зони, които в някаква степен имат нужда от поддръжка на да се извлича биомаса от тях. Както и да кажем с Драгоманското блато, където от години има планове да се създаде такава пелетизираща инсталация за пелети от тръстика и папор. Използването на това гориво крие още няколко ползи. Първо, в България, ако имаме страшно висок процент на хора, които се отопляват на електроенергия, близо 40% от сградите в страната, при данни на последното преброяване в България, се отопляват с електроенергия. Повечето от тези сгради се отопляват по неефективен начин, с масени радиатори, такива термовентилатори, което всъщност е преобразуване на една полезна енергия, електроенергията, която е добита също с огромен разход на топлоенергия и на суровини, отново в топлоенергия, което си е чиста проба прахосничество. За разлика от отоплението на електроенергия или обикновеното отопление на твърдо гориво, което също е неефективно, пелетите представляват един ресурс, едно гориво, което е доведено до изключително стандартни условия. Виждате, те са с почти еднакъв размер, затова могат да се използват в машина като пелетната печка, която видяхте преди малко. Т.е. тя автоматично си подава това гориво, все едно имаме газ или течно гориво. И това гориво успява да се разгори изключително бързо. Ползите са, че имаме едни предприятия, които работят за производството на това гориво през цялата година. Т.е. имаме едно равномерно използване на енергията, която е необходима за пелетизиращите инсталации. И това гориво за нас представлява нещо като батерия, в която сме натрупали топлинна енергия и която можем да използваме, така покривайки върхови нужди от топлинна енергия, както е в най-студените седмици на зимата, с енергия, която ние сме си складирали в тези батерии предварително. Това е нещо, което за съжаление все още не можем да правим по толкова лесен и евтин начин с енергията от възобновяеми енергийни източници. И е нещо, което товари българската електроенергийна система по изключително лош начин, защото се налага страната ни да поддържа скъпи мощности, за които всички плащаме през сметката си за електроенергия. Се налага да поддържаме тези скъпи мощности, само за да можем да покрием нуждите си от няколко изключително студени седмици през зимата, или както вече с все по-горещите лета, на които ставаме свидетели покрай промените в климата, и за да покриваме нуждите си от климатизация, пак в няколко екстремни седмици по време на краткото лято у нас. Това, че имаме възможност да използваме отпадъци от селско и горско стопанство, дава възможност да се намали и натиска върху българската гора, за да може, използвайки материали, които по принцип няма да използваме за отопление,
да намалим нуждата от това да се изсичат нови дървета. Логична форма на отопление, която може да изберете след биогаза. За съжаление, в България повечето хора нямат достъп до, до биогаз, няма изграден пазар, така че за момента няма как да си позволим тази най-чиста форма на, на енергия. Аз лично за себе си съм направил своя избор и не използвам обикновен природен газ, защото той представлява отново изкопаемо гориво и представлява вносна суровина, която задълбочава енергийната зависимост на България от внос, вместо да използваме широко достъпни национални ресурси, каквито са, да кажем, отпадъци от селско и горско стопанство, което е смисъла на, на отоплението на пелети. Пелетите са стандартизирано гориво, което трябва да съхранявате задължително на сухо място. Ето защо. Пелетите, разтворени във вода, само 5 минути по-късно вече нямат нищо общо с това, което наблюдавахме преди малко. Те нямат тази плътност, разтварят се веднага и повече не стават за горене. Затова, ако съхранявате пелетите си на влажно място, след известно време ще видите, че те стават рунливи и повече не могат да се използват така ефективно като гориво. За максимален ефект по отношение на устойчивост и опазване на околната среда, ви препоръчвам да търсите пелети, които са произведени сравнително близо до вас, т.е. или в България, или в някои от околните страни. Защото ако това екологично гориво е транспортирано на хиляди километри, за да стигне до вас, ползата за околната среда доста намалява. Повечето големи производители указват голяма част от параметрите на това гориво върху пликовете, в които го предлагат. В случая можем да видим, че пепелното съдържание на тези пелети е дори под 1%. Важен показател е топлината, която те ще отделят при изгарянето си. В случая това са 4,8 килокалории на килограм. Сега ще ви покажа как да ги преобразувате в ват часа, за да изчислите колко ефтино ви излиза това отопление. Ако познавате лично производителя на пелети и пазарувате директно от него, може да си позволите, по мое мнение, и да взимате гориво, което не е минало лабораторни тестове и стандартизация, но пак казвам, трябва да имате доверие на производителя. Ако си купувате горивото от масови магазини или складове, е добре да става въпрос за сертифицирано и лабораторно тествано гориво на производител, за да сте сигурни, че това, което горите, е наистина това, което търговецът ви обещава. И още повече, за да сте сигурни, че той няма да повреди вашата пелетна инсталация, защото теоретично в пелетите може да се влагат и неща, които не са особено приятни и които могат да доведат до бързо разрушаване на пелетната ви печка, като например пластмаси и най-различни добавки. Гледайте изрично да пише, че на плика, когато купувате пелетно гориво, че няма добавки. Любимото на всички малко математика, за да разберем колко изгодно ни излиза пелетното гориво, трябва да направим няколко конвертирания. Една килокалория е равна на 1,16 ватт часа полезна топлинна енергия. Означението килокалория върху пакетите с пелети, кило се изобразява с главно К. Всъщност това е обозначение за 1000 малки килокалории. Т.е. вие директно може да конвертирате това означение в киловатт часи по дадената преди малко формула. 4800 килокалории на килограм. Тогава получаваме, че при изгарянето на 1 килограм от тези пелети успяваме да извлечем близо 5,58 киловатт часа енергия. Тези киловатт часа енергия, умножени по 15 килограма пелети, колкото е чувалчето, са 84 киловатт часа енергия, която добиваме при изгарянето на
един чувал от това гориво. Предвид, че печката работи с 92% ефективност, полезната енергия, която успяваме да извлечем, е около 78 кВт-час от чувал пелети. При извлечени 78 кВт-часа топлинна енергия от цялото чувалче с пелети, ако приемем, че чувалчето струва 6 лева, тогава крайната цена на киловатт-час ни идва някъде малко под 8 стотинки на киловатт-час. Ако приемем, че чувалчето струва 7 лева, което може да ви се случи, когато купувате на дребно и в по-натоварената част на сезона, при 7 лева на чувалче, тогава киловатт-час ви за малко под 9 стотинки. И при двете положения мисля, че цената е показателна колко е изгодно всъщност това отопление на пелети.